Коянче на люлката, от която не го е страх. Той е баба. Я виж баба едно детенце там. Какво баба? Какво баба момченце? Да баба маленькото момченце, как се радва там? Ще го пратим на тати. На тати ще го пратим. Да, той так му поръча да му пратя. На тати. Къде си бабо ти на люлката? На люлката си бабо. Айде, Каляни, направи едно кръгче. Айде бабо. Айде кръгчето на баба. Кръгчето на баба. Да, баба, да, ой на баба. Гъгъ, да, баба, да. Баба ще те гушни и да отиде там, баба. Дай, баба, да гушнем и да отидем там. Айде. Не. Тук ли искаш? Я. Докато не може да качим на люлка, сега не може да свалим. Тук ли, баба? Кой скачка, баба? Кой скачка, миличък? Миличък. Много хубаво, бабо. Интересно ти, а? Интересна тази люлчица, баба. Фиу! Айде, фиу! Айде, дръж се, бабо, дръж. Фиу! Айде, хопа! Къде е детето, бабо? Къде е детето? Я виж мама къде е. Мама! Каляни! Маме, виж мама. Виж мама, Калянче. Калянче, погледни мама. Виж мама. Мама! Мама! И това детенцето там си играйка, бабо. Каляни, дай цунка. Дай цунка на.